запушен нос, главата ви тежи. През целия ден опитайте Олинт Хидра. Олинт Хидра бързо и ефективно отпушва носа и синусите само след 5 минути и дълготрайно облегчава тежестта в главата. Олинт. Отпушете носа, облегчете тежестта в главата си. Лекарствени продукти без лекарско предписание съдържат ксилометазолинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовките.